Ето сега в момента господин Манчини влиза в канцеларията на Локомотив Пловдив. Доколкото разбирам, не са предупредили предварително домакините. Чакаме да видим. Явно ще бъдат посрещнати от чистачките на Лолута. Просто в момента има мач на Локомотив Пловдив и не знам дали има някой от шефовете тук. Предполага се, че всички са в София на стадиона. Търсят счетоводството. Ще влезнат сега в счетоводството на клуба. Представителите ще излучим на живо. Много ли да изшарим на литера ви президент? Едно писмо иска да остави господина за президента. Ами, когато е тук президента, защо не дойде? Утре ще са всички директори. Дома ни са раното от тихо. Трима изпълнителя. Не може ли да го остави? Ами, не, защото тук това е каста. Какво ще прави при мен това писмо? Ниче, кой е на каса? А те утре ги няма. А вой дома ни намерим на чистаете, веро? А по-соле шарна, ако на кой може да го остави? Няма да са тук. Мисляме да трябва да мусто и кмин, да? Има мач на отбора и няма никакви технически административни лица. Ниче не сума търпим което моменто, че Халчо. Никой директор не ще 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 не Ами добре, може. Ти да бъдат доста, бъде да имам вен детайли. Те оставят все пак писмото от италианската делегация в счетоводството на Локомотив Пловдив. От тук им обясниха, че в момента всички директори са на мач в София и помолиха ги да дойдат утре, но господата от Италия заявиха, че утре няма да са в България. И помолиха в един плик да се остави писмото. В момента то се надписва, че е до господин Крушарски, който да се запознае с техните намерения да закупят Локомотив Пловдив. Може да го предадете на господин Крушарски и на секретарката. Пловдив 1-1. Пловдив 1-1. 1-1. Yes. Actually, I don't know. I'm here, not there. Защото сеньор Манчини следи в момента как се развива резултата на мача на Локомотив Пловдив с Бистришките тигри. Ако искате да уведомя веднага някой директор, че посто ти е Мария, не е субито. Не Стефана Бренде. Тяма колко на директора ми е какво господин Бендето Манчини. Бендето Манчини. При мен го стават... Кога е сега? Ще излезнат и да разгледат стадиона. Не, не е заключено. Facciamo la foto qua. Se vi potete questo.
Facciamo la pura presa dove sono bisogno. Facciamo una foto qua. Vieni. Fai una foto, io presento Sebino. Sebino dove sei? Sebino! Ci si snимат на стадиона. Sebino! Хората от въпросната италианска делегация. Викат се тук един друг, за да си направят снимка. Снимка за спомен от този вълнуващ сигурност ден, в който тези италиански бизнесмени, бивши футболист на Рома и Наполи, тук беше представен. Той също е тук. Които заявиха намерението да инвестират в Локомотив Пловдив. Andiamo. A posto, la lettera l'abbiamo consegnata, lei la professoressa torna a scuola. Това е единствено в Пловдив дерби, имахте възможност да проследите тази ситуация на живо. Леко абсурдно. Нямаше кой да посрещне хората от Италия, поради факта, че те бяха директорите на Локомотив Пловдив, всички от Локомотив Пловдив в момента са на София на матч. Отчетоводството все пак първоначално отказаха, но след това приеха писмото им, то беше затворено. Адресираха го до господин Крушарски. Ето ги вънко останалите хора от делегацията. Българите, които придружават италианците, са от София. Това успях да разбера в разговор с един от тях. Еми, това е. Тук от Лолута тръгват се сега хората. Свършиха работа, за която дойдоха. Дадаха пресконференция, много дълга, много интересна. Запис може да гледате във Facebook, след малко ще го качим в сайта, просто нямахме възможност техническата, защото тръгнахме след тях, за да видим къде ще отидат. Те пък се отправиха директно към Лолута, където да внесат своето писмо. Ще останем все пак още няколко минути на живо. Може па да се случи нещо интересно. Единствено ви показахме как италианците пристигнаха на Лолута след пресконференцията, която дадоха. И внесоха писмото в канцелариите на Локомотив Пловдив. Сега те се отправят към изхода. Странна ситуация. Явно нямаха оговорка с никого в Локомотив. Явно нямаха оговорка с никого в Локомотив да внесат това писмо. Все пак успяха, след леки премеждия, да го внесат. Затвориха го в един плик и го адресираха до Христо Крушарски, който обаче ще се върне в България по наша информация около Коледа. Евентуално тогава той лично ще се запознае с писмото. Това е от нас. Чао, както казват италианците. Да се насочим към
отразяването на мача на Локомотив Пловдив с Витоша Бистрица. Все пак днеска имаме мач. Аз разбрах от италианците, че резултата е 1-1. Сега ще се запозная по-подробно с развитието на тази среща. Пожелавам успех все пак на Локомотив. Много е важно за тях днес да спечелят трите точки, да търси Бруно Акрапович първа победа, откакто е наставник на черно-белите. Пожелавам успех, разбира се, на пловдивския отбор. Това е.